Галевци, където верижен багер е блокирал входа на къща. От това се оплакал самия потерпевш собственик. Той разказва, че багера е дошъл на мястото, за да прокопае трасето на нова канализация. Не е местен обаче от началото на декември. Случила се някаква авария, някаква повреда в машината. И така багера стои като паметник пред дома на хората. Много хубаво, че се прави нова канализация, обаче да си стои просто ей така багерчето и дупката да си стои незапълнена също не е най-добрия вариант. Не знам какви са сроковете на ремонта. Семейството на практика се е здобило с този комшия на вериги, както каза Румен Бахов. Подавали са многократно сигнали, че машината запушва входа на къщата и хората не могат да излязат от гаража си с автомобила. А отговорът бил, този багер не може да се мести. Той си седи така. За капак е спряна и водата на потерпевшите. Румен Бахов с повече детайли по тази тема. Добро утро! Добро утро! Добро утро! Мира Вики, здравейте! Добро утро, здравейте. Наживо се в ефира на Здравей България. То до сега за какво виках? Трябваше по-рано да кажете. Не извикайте пак, ако искате. Аха, добре. Елате, заповядайте. Имаме парзалки там, за дет нямаме вода. Елате, можем да ви пуснем да се попарзаляте. Вчера от 7 без 2 минути до 11:30 сме си размразявали тръбите. Защото са замръзнали. Само за миг. Да. Извинявайте, как се казвате? Десислава. Госпожо Десла, добро утро. Господин Спасов, който е представител на фирмата, свързана с невъзможността багера за сега да бъде преместен, господин Димитров. Господин Димитров, здравейте. Здравейте. Улица Наум, 24 в Драгалевци. Багера от кога стои пред вашия двор? От началото на месец декември. Свикнали сте с него? Свикнал съм, даже ми е трудно като го няма. Това ли е подхода към вашия гараж? Да, това е входа, да. Няма друг. Не може да си изкарате колата? Няма как. В никакъв случай не мога да изляза от тук. Рискувам да се ударя по някакъв. Не виждате какво е отдолу. Сега, извинявам се за нелепата шега, но на излизане от вашия гараж, да се блъснете в паркиран предходови багер, би било класическо пътно-транспортно происшествие. Сигурно по невнимание ще бъде. Защо багер стои тук? Вие какво знаете? Аз знам, че е повреден. Какво видяхте? Видях, че платката, която компютъра, който управлява там системите на хидравликата, най-вероятно е пробето, когато извършиха ремонт. От кога стои? От началото на месец декември. Разбирам. Сега да представя господин Спасов. Господин Спасов, здравейте. Чест прави на господин Спасов и фирмата, която има удоволствието да експлоатира тези багери, че господин Спасов дойде на място. Господин Спасов, основателни са претенциите на господин Димитров. Няма как да ползва гаража си. Най-малкото падна ми слушалката. Добре. Много ви благодаря. Много ви благодаря. Нищо. Господин Спасов, има ли вероятност да бъде преместен този багер? Има вероятност за нас. Правим всичко възможно да бъде преместен максимално бързо, в най-бързи срокове. Това се очаква, може би, да се извърши тези дни, днес или утре. А ако крайна сметка чисто технически е невъзможно той да се ремонтира тук на място? И просто ще трябва да бъде преместен, как се казва, принудително. С рисковете да направим нещо на машината, ще бъде изместен, да може гражданите, вече самия граждани тук да не изпитва такива затруднения, да обслужва имота си. Нали, все пак е строителна площадка, но наистина не е правилно да седи толкова време на машина пред даден имот. Така. За което ние сме наистина виновни. И ще си понесем последствията да бъде преместено това нещо. Наистина ви благодаря. То много рядко се случва. Проява на добър вкус в България. Представител на фирмата строител да дойде да поднесе извиненията си на господин Димитров. Имам чувство, че халюцинирам, защото е минус няколко градуса. Но това не е шега към вас. Казвам го с най-голямо уважение. Господин Димитров... Аз разбирам. Явно колегата е притеснен от всичко това, което се случва, но едва ли нещата зависят от него. Значи, обикновено нещата зависят от други хора. Разбирам, но сега да насоча вниманието ви към водопровода. Водопровода е това, което каза и нашата съседка. Замръзва и това не е първи случай. Не е първи случай. Сега имате ли вода? Не съм пробвал, трябва да пробвам. Айде да си върнем при госпожа Десислава. Вас как е? В нас имаме вода и ледена парзалка в двора. Водата замръзнала ли? Тръбопровода замръзнала ли? Сега не е, защото 4 часа го размръзвахме вчера. Да. И това е за втори или трети път. Не съм сигурна вече. Разбирам. Багера как ви изглежда? Багера е много хубав. Ние имахме два на нашата улица. Махнаха ги сравнително бързо. Тук съседа е много по-зле от нас.
но това не е нормално. Не знам, аз тая канализация... Ама пък ще имате канализация, дълго очаквана канализация. Нищо, ние си бяхме добре преди да направят безсметните кооперации на по 7 етажа с по 200 апартамента, си бяхме добре и на ями. Нямахме големи проблеми, ама сега явно е невъзможно. Разбирам. Господин Димитров, колата ви вътре ли? Вътре, да. Сигурен ли сте? Ами не съм проверил. Трябва да вляза да видя. Би трябвало да е вътре. Не, използвате. Няма как. Няма как. Просто сами виждате, мога ли от тук да пробвам. То сега е, обстановката е тази. Вчера тук имаше дупка 3-4 метра дълбок. Там се е запълнили. Запълнена. Днеска не знам, но не смея да рискувам. Не смея да рискувам, защото виждате каква е ситуацията. Сподлъзни бълбаги. Господин Спасов. Катастрофа на багер. Спрял да. Багер с кола. Да, пак да се пошугувам с господин Димитров, но не мога да си го представя. Отваряте вратата, пробвате да излезете и се блъскате в багера. Съответно, можете ли да кажете нещо по-конкретно, господин Димитров? Дали до края на тази седмица би започнал реално ремонта на багера? Да, със сигурност. Ние се чухме с фирмата, която доставят съответните части и чакаме фактически вече с самата част и екипа на място, който ще ремонтира машината. Пак казвам, в противен случай, ако трябва, машината ще бъде отстранена принудително. С риск да навредим. Просто ще трябва да се извърши това нещо. Благодаря ви, господин Спасов. Нямам само според мен, машината трябва да бъде изместена и да бъде ремонтирана при подходящи условия. Тук на улицата едва ли може. Какво значи, ако частите закъснеят и не може да го правите, така иначе трябва да я преместите от тук. Защо тук на улица ще се прави ремонт на багер? Не може да се оперира машината, не може да движи. Нито една функция. Трябва да се повдигне с някаква техника. Аз това казах. Стане катастрофа на магистрала Тракия, магистрала Хемус. Обърнат тир. Виждали сме такива случаи. Там ли стоят с месеци, докато ги оправят? Значи има си техника, има си средства. Там достъпът е различен. Нали, извинявам се, че ви прекъсвам, но достъпът е различен за машина. Как различен? Тези условия тук, градски от градски условия. Добре, аз стане пожара, хубави хора. Трябва да дойде пожарна. Не, дай се Боже. Болей си човек, трябва да дойде линейка. Какво правим? Носиме на ръце, влачиме, мъчиме се. Благодаря ви, господин Спасов на вас, господин Димитров на вас, госпожо Десислава е на вас. Какво пиете, кафенце? Кафе, да. Събудила съм се специално заради вас. Да. Много мило, оценявам го. Такава е ситуацията на улица Наум, 24. Господин Спасов е категоричен, че ремонта започва съвсем скоро. Господин Димитров има своите аргументи. Госпожо Десислава, къде отивате? Багера за сега е тук. За сега е тук багера. Съм сигурен, че ремонта няма да бъдарим ещрих епизод от ситуацията, при която Драгалепци, надявам се, най-сетне да имат и канализация, защото тези неудобства, сега в конкретния случай реакция има, което е хубаво, тези неудобства да трябва да бъдат преживяни явно, за да имат и канализация някога, евентуално и в Драгалепци. Иначе имаме обещание, че багера скоро ще бъде преместен. Той уж за хубаво отишъл там, да, за канализацията, пък се превърнал в натрапник. Благодаря. На Рома.